Уважаеми колеги, тъй като не мога да присъствам на представянето на тази забележителна книга „Дигитални неравенства“, резултат от дългогодишна работа по финансиране от Фонд научни изследвания към МОН проект „Дигитално разделение и социални неравенства, равнище актьори и взаимодействия“, позволете ми в духа на дигиталните технологии да поздравя дигитално и сърдечно колектива на проекта, колегите, ръководителят и вдъхновителят му професор Румяна Стоилова, както и авторите в книгата, които не се ограничават само до членове на колектива. Пред нас е един забележителен и бих казал основополагащ труд за България в областта на дигиталната социология. Дисциплина, която все повече ще се развива и налага като водеща. Трудът е забележителен поради следните причини. Първо, поставя един много сериозен проблем, който ще се изследва в бъдеще много дълбоко, бих казал. В ситуация на като цяло доминираща ейфория по новите дигитални технологии, които коренно промениха живота ни, допринасяйки за преодоляване на пространството, сгъстяване на времето, изграждане на социални мрежи и социални солидарности, промяна на пазара на труда, демократизиране на знанието чрез множество платформи и информационни потоци, увеличаване възможностите за демократичен контрол и така нататък, вече се усещат и не толкова видимите доскоро опасности и негативи от дигиталната революция, една от които е дигиталното разделение, така наречения Digital Divide, което може да се превърне в пропаст между определени развити и неразвити региони, между определени групи по етнос, възраст, професии. Проблемът за дигиталните неравенства е предизвикателство както пред конкретни общества, така и в глобален аспект. Още повече, че дигиталната революция вече е завладяла целия свят, макар и в различни степени и обхват. Ако беше жив Зигмунд Бауман, вероятно би допълнил портретите на двете големи групи, които описва в книгата си „Глобализацията“, космополити и скитници, последния начин. Космополитите вече, чрез достъпа и уменията си да ползват дигиталните технологии, за тях съвсем няма да има значение времето и пространството. Защото с един клик на компютъра, телефона, дори ако те са статични, т.е. пребивават на едно място, светът и продуктите му пристига при тях. Не е нужно те да го обхождат и завладяват. Напротив, за скитниците, живеещи в гето, както пише Бауман, където и да се намират по света, виртуалният свят, едновременно достъпен и недостъпен, ще засилва усещането им за изолираност, ще ги държи в ниските нива на професионалната иерархия, ще спъва социалната им мобилност, ако те нямат достъп и умения да се справят с дигиталните технологии. Ще захранва недостижими мечти, които могат да избухват в радикални действия. Второ, тази книга е забележителна, защото важният проблем за дигиталното разделение, който тя поставя, е поставен първо на няколко равнища, както виждате, и разглежда широк спектър от неравенство. Социално-икономически, образователни, социокултурни, регионални, разглежда медиите, които произвеждат разделения, и опитващата се да се справи с разделенията дигитална демокрация. Трето, голямо достоинство на книгата е, че тя стъпва на конкретни, много интересни изследвания. Изводите не са резултат на пожелателно мислене или идеологически оценки, а на сериозен анализ на данни. Няма да споменавам конкретните автори, вие ги виждате, те са много, всички те са утвърдени учени, независимо от възрастта си. Друго достоинство на книгата е, че авторите не потъват в мрачни прогнози, а търсят възможни политики и балансират в оценката си на изследваните явления. Затова тази книга трябва да се чете с умерен оптимизъм, с желание да се разбере случващото се
и да се търсят възможни политики за преодоляване на дигиталното разделение. Както разбира се и с умерен скептицизъм спрямо възможностите на дигиталните технологии. Този мъдър баланс на оценките на теоретичния и приложно-научен поглед, който откриваме в тази книга, е гаранция, че ще подхождаме сериозно към дигиталните технологии. С овладян ентусиазъм и скепсис, търсейки възможности за използването им за социално включване и приближаване към приемлива социална справедливост. Благодаря ви, колеги, за усърдната работа, хрумките, вдъхновението, съпричастността и търсенето на справедливи и разумни решения, за предизвикателствата на поставените въпроси и надеждата за решаването. На добър час на книгата и много срещи с развълнувани читатели.